имаме картини за 20 стотинки. Защото така искам. Two kids with their hearts on fire. Who's gonna save us now? Имаме точно 10 рисунки. И кутичка, естествено, в която да слагаме паричките. Get me like nothing but strangers now. Two kids. Тук има много хора. Наистина, я вижте. Ай, обаче пейката е заета. Ами ще си намеря друга пейка. Bring it all back to the bar downtown. When you would've let me walk on you. Yeah. You said hey, what you... Ще викам хората и ще се вземат. Да. Добре. Динки, какво става? Вятър не е на твоя страна, а? Да. Как го върви, Алекс? Зле заради вятъра. А, пречи, отвява ги малко. Да. Много добре. Кажи ни, Али. Да. Кажи ни малко новости. Вятър, искате ли да скупите рисунка за 20 стотинки, господин? Май, не е заинтересован. Добре. Кажи, Али, как се чувстваш? Вече е малко по-добре, защото събрах 7 лева. И ми останаха... Пет рисунки имаш още? Да. Браво, браво ли? Имах 10 рисунки и са ми останали 5 и сега имам 7 лева. Много добре. Така, за да мога да пиша автографи на другите. Много добре. Ето виж, художите се подписват. Браво ли? Няма и адрес. Не, не искам. Нищо ли? Станаха ни три. Хората са много готини и много се кефят. И имаме поръчка за утре към 12 часа. Трябва да направя... Едно момиче си на ока. Ето, от това го разбрах. Тоест като това, но с сини очи, така ли? Да. Много добре. Значи ставаме все по-известни художници, Елео. Да. Не беше готова, нали? Да. Планът ми е да кажа, може на един човек да ми кажа да си вземе и двете рисунки, ако ми даде 20 стотинки. Супер, добре. Чакайте. Айде, айде, успех. Виж какъв успешен хубав ден. Да. Сега, какво си купиш за стотинките? Ще си купя едно сокче. Това, защото рисуваш много хубаво, нали? Да. Браво. И съм продала всичките. Ехе. Ти си герой. Да. 5, 6, 12. 12 и 20 познах. Много добре. Браво. Еми, добре. И какво ще правиш с тях? Ще си купуваш жълта храна ли беше купуваш? Жълта храна, може пържени картофки. И сок от банан. Тръгваме ли? Да, тръгваме. Айде. Айде, аз черпа. Добре, айде. You said, hey, what you doing for the rest?